Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Какви проблеми възникнаха в нашия град и как бяха решени те? Вие гледате коментарната рубрика на телевизия Черно море, седмицата през обектива. Доброени дни стартира ремонтът на стадион Тича. Той ще бъде на два етапа, съобщиха от професионален футболен клуб Черно море. В първият етап от ремонта на клубния стадион са включени подмяната на 2000 седалки в сектор А под Козирката, обновяване на трите входа на стадион Тича и нов пропускателен режим. Тези ремонтни дейности са на стойност 200 000 лева и са осигурени от клуба. След поети от правителството ангажимент предстои и втори етап. Той ще включва ново осветление за 800 000 лева и подмяна на тревното покритие на терена на стойност 400 000 лева, от които 200 000 също ще бъдат осигурени от професионален футболен клуб Черно море. 30-тина жители на варненския квартал Изгрев заявиха исканията си за по-добра инфраструктура, като излязоха на протест пред входа на Военноморска болница. Проблемите на хората се трупат от години. В голяма част от района няма канализация, а септични ями, от които се носи силна миризма. Когато започнат огромните дъждове, тая смрад, която се носи под почвата, се носи и унищожава природата. И заливат септичните ями и шосетата. Изтича навън. Това е нещо неразумно. Това е свлачещен район. Това не бива да съществува в този вид. Демонстрантите носеха плакати с надписи «Вода» и «Изгрев иска инфраструктура». Къде са ни данъците? Бяха нарамили и празни туби за вода. Заместник кметът на община Варна по инфраструктурните въпроси Христо Иванов успокои протестиращите и ги увери, че поисканията им се работи, но е необходимо време, за да се реализират проектите. През годините общината е предприемала необходимите действия, които са към днешна дата влязла в сила план за улична регулация през 2012 на квартал Изгрев. През периода 2013-2014 година по оперативна програма Околна среда бяха възложени и изпълнени проекти във фаза техническа на част ВИК на цялата територия. Хората, които живеят в района около военна болница, се оплакаха и от светофарите в района, които често се повреждат, и това е предпоставка за многопътни инциденти в участъка. Заместник кметът по сигурността в община Варна Тодор Иванов също се срещна с протестиращите и ги увери, че исканията им са чути и ще бъдат предприети необходимите мерки. Едва 20-тина варненци излязоха на протест срещу високите цени на горивата. Демонстрацията на недоволство се състоя на изхода на града в самото начало на магистрала Хемус. Малкото хода са, според мен, във Варна, защото Варна е курортен град и във Варна варненци обичат да ходят на плаж и да работят лятото по курортите. Варна винаги е имал малко хода на протестите. Акцията във Варна беше част от националната инициатива срещу високите цени на горивата, която се проведе в София и няколко областни центъра. Очакванията на протестиращите са. Аз силно се надявам на драстичен спад на цените на горивата, защото в момента петрола спадна с 60% за последните, да кажем, няколко седмици, а горивата са спаднали с около 25%. Това не е нормално. Мирев и останалите участници в протеста си обясняват това с монопола на пазара у нас. Според тях държавата трябва да си върши работата и да използва лостовете за намаляване на цените на горивата. Вчера и днеска в Румъния литър дизел излиза 1,65 лв. И разхода ми на автомобил, когато карам с гориво заредено в чужбина е 5, в България става 7. Значи качеството, лъжат на колонките и всичко. Колона от автомобили на протестиращи се отправи към летище Варна, след което се върна обратно до бензиностанцията в района. Аз съм бъдещето, не ме убивай. Това е насловът на националното шествие в памет на всички загинали по пътищата на страната, което ще започне в събота от 18 часа. Във Варна началото ще бъде пред сградата на общината и ще продължи до пешеходната пътека, на която през 2011 година загина 20-годишната Лора. Координатор на шествието е фондация Жени за красива Варна. Статистиката показва, че за последните 10 години по пътищата у нас са загинали 9000 души. Цифра се измерима с населението на градове като Сопот и Трявна. Целта на инициативата е да стане ясно, че обществото не е безразлично към убийците на пътя.
Знаете, че в тези катастрофи загиват съвсем млади хора, загиват работоспособни хора, майки са в детеродна възраст, малки деца, които наистина са направени с любов. Така че ние като общество казваме, аз искам да живея, не ме убивай, аз съм бъдещето, не ме убивай. Изчисления на Европейската комисия показват, че парите, които една държава дава за лечение и рехабилитация на пострадали по пътищата, се равняват на 1-2% от брутния вътрешен продукт или около 1 милиард лева. Пари, които може да бъдат вложени в образоване на младите за участието им в движението на пътя. Затова организаторите имат апел и към законодателните органи. Съвсем належащо и задължително е трябва да се въведат часове с обучение на подрастващите за това, че те да знаят правилата по пътищата и да имат съзнанието, че отговорността, когато си на път или когато това са бъдещи шофьори, те имат отговорността да пазят нечий живот. Към момента общините, макар и собственици на пътищата на територията на градовете, нямат право да предприемат превантивни мерки, освен така наречените легнали полицаи. От фондацията подготвят предложения за промени в закона, които да решат този въпрос, както и проблема с нерегламентираните гонки. Скоро пътят за Варненския квартал Виница ще бъде отворен. В началото на юни беше затворен участък от около 400 метра от спирка моста до спирка Светкавица. Това се наложи, за да бъде укрепен района на свлачището, което се активира в началото на годината. Наред с укрепването в пропадналия участък бяха изградени около 470 метра нов водопровод и канализация по протежение на главния път. Бяха направени и разклонения за улиците в местностите Акчалар и Свети Никола, за да може всяко домакинство да се свърже. По време на ремонта беше изградена силова пилотна конструкция на проблемния 300 метров участък. В момента се извършват довършителни дейности и се подготвя асфалтирането на пътя. Очаква се той да бъде отворен за движение през следващата седмица. От пресцентъра на община Варна не се ангажираха с конкретен ден. В края на август започна ремонт на подлезите по булевард Княз Борис I. Това заявиха за Черноморе от община Варна. Подлезите са с възстановена хидроизолация при подмяната на пътната настилка на булеварда. В момента извършваме вътрешна рехабилитация на подлезите, като цялата инсталация се подменя. Осигурява се достъпна среда за хората в неравностойно положение с платформи, които може би до края на другата седмица ще бъдат доставени. Входовете на подлезите също ще бъдат обновени, ще се подменят и рампите за детските колички. 10 по Борис I са 10 подлеза, 9 подлеза и 1 надлез има. Като сумата, която в момента има осигурена, е 600 000 лева. На следващ етап ще бъдат ремонтирани и подлезите, които влизат в обхвата на скоростния коридор по европейския проект, а централният подлез до катедралата, за който често нашите зрители подават сигнали, попада в обсега на BRT коридора. 5 от общо 8-те фирми подали оферти за участие в обществената поръчка за сметосъбирането и сметоизвозването във Варна са софийски. Това става ясно от протокола на комисията, прегледала документите на кандидатите. Сред тях има дружества, които в момента са ангажирани с чистотата в най-големите столични райони, като Люлин, Младост и други. Някои от фирмите са прясно регистрирани дружества по закона за задълженията и договорите, които обединяват две или повече фирми и не са отразени в търговския регистър. Сред участниците са и две от фирмите, които и досега бяха ангажирани с поддържането на чистотата във варненските райони Приморски и Владиславово. Договорите с новите изпълнители ще бъдат сключени за срок от 5 години. Общата стойност на поръчката е над 61 милиона лева, а най-значителна част от тях са предвидени за поддръжката на най-големия варненски район Приморски. За новата учебна година общинската фирма Градски транспорт предвижда по определени линии да се движат допълнителни автобуси. По линия номер 2 ще има автобус в 7:30, който ще пътува до спирка Сокол, където е помощното училище за незрящи деца. По линия 14А от квартал Владислав Варненчик допълнителни автобуси ще има в 6:30 и в 12:20, а по линия 36 от Звездица в 7 часа и в 18:10 от Варна до Звездица. За хората с увреждания градски транспорт разполага с 2 микробуса и очаква да може да използва още 3.
До две седмици се надявам, че ще започнем да функционираме също нормално. Трите нови микробуса, които са в Варна вече по проекта за интегриран градски транспорт, са тук. И се надявам максимално бързи срокове, ние да започнем да обслужваме и там на смени с работно време, удобно за Варна и варненци, за хората, които са в неравностойно положение. Председателят на съвета на директорите на градски транспорт Максим Тодоров припомни, че има карти за намаление на децата. За да има такава карта е необходим документ от училището, бележник или лична карта, която да удостоверява, че детето учи в съответното учебно заведение. Ще направим гратисен период за първите 15 дена, за да могат учителите там да си заверят бележниците, там което е всичко необходимо, ще има гратисен период, но след това от 1 октомври ще започнем да изискваме. По наредба 2 на Министерството на финансите за деца до 7 години родителите могат да легитимират децата си. Легитимациите са безплатни и важат една година от дата до дата. За да имат децата такива карти, родителите трябва да представят акт за раждане на детето. Тези карти служат и като застраховки. За последните два месеца в регионалната здравна инспекция са получени 18 жалби и сигнали за нивата на шума във Варна. За сравнение, в първите 6 месеца на годината тези сигнали са били 17. Това каза в студиото на телевизия Черноморе инженер Възкресен Караджов, главен инспектор в отдел Държавен здравен контрол в инспекцията в града. Проверките не са целогодишни, а само когато има подадена жалба. След това назначаваме измерване на шума, след това правим отговор до жалбоподателя. Следващата стъпка е да се информират другите компетентни органи по случая. А ако не е от компетентността на РЗИ и Варна, от има и такива случаи, жалба се препраща до съответния компетентен орган. Шумът през нощта не трябва да надвишава 30 децибела, а през деня 35. Жалбите, които хората подават, са главно за шум в нощните часове. Основателните оплаквания са половината от всички сигнали. Има много заведения в града, които са ситуирани в жилищни сгради. Основно от тях са повечето на жалби, а имаме и тези, които са в морската градина, например, са далеко, но въпреки това силната музика, която пуска, стига и до жилищните райони. Анонимни сигнали не се проверяват. При неизпълнение на предписанията на нарушителя се съставя акт за административно нарушение и се спира дейността на инсталациите и съоръженията, които издават шума. Луксозният влак Ориент Експрес пристигна във вторник след 17.30 на ЖП гарата във Варна. Десетките чуждестранни пътници бяха посрещнати по стара българска традиция с хляб и сол. 95 души от цял свят пътуват в известния влак, описан в романите на Агата Кристи. Най-много са американците, останалите пътници са от Белгия, Холандия, Франция, Великобритания, Швейцария. Двойка от Дания е избрала Ориент Експрес за своето сватбено пътешествие, а други съпрузи празнуват на трена 50 години от венчавката си. Най-възрастният пътник е от Съединените щати и е на 86 години. Влакът пътува от Париж до Истанбул веднъж годишно по специална заявка за специални клиенти и на специални цени. За създател на Ориент Експрес се смята белгиецът Жорж Нагелмакерс. Първото пътуване на легендарния влак е било на 4 октомври 1883 година. В тези времена това пътуване се е считало за едно от най-незабравимите и авантюристични пътешествия, които може да направи човек. С годините Ориент Експрес се превръща в легенда, символ на лукса и екзотичните изживявания и става част от сюжета на няколко литературни произведения. Качеството на обслужване по време на пътешествието и до днес е вероятно най-важният фактор за успеха на Ориент Експрес. Директорът на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури Ян Чоянев е оптимист, че Регионалният консултативен съвет по рибарство между България и Румъния ще заработи в най-скоро време. Идеята за създаването му е на Европейската комисия. Има известно забавяне заради някои спорове между двете страни. Създаването на този съвет е много важно, защото администрацията има нужда от партньор при управлението и опазването на запасите в Черно море, категоричен е Янев. Според него основната роля на регионалните консултативни съвети е включването на всички заинтересовани страни в процеса на управление и вземане на решения, за да бъдат постигнати целите на общата политика в областта на рибарството. Тези съвети могат да отправят препоръки и предложения, да уведомяват Европейската комисия за установени проблеми в областта и не на последно място да работят в тясно сътрудничество с научните организации при събирането и анализирането на данни за сектора.
В състава на регионалните консултативни съвети влизат представители на сектора, екологични организации, групи на потребителите и други. Документите за регистрирането на регионалния консултативен съвет за Черно море вече са подадени в Брюксел. Остеопорозата засяга средно всяка втора жена на възраст над 50 години, като тази условна граница постоянно намалява. Подобна тревожна тенденция потвърждава и проведеният през август регионален скрининг в ДКЦ Чайка във Варна. Изследването е обхванало 313 души, от които 14 са били мъже. От резултатите става ясно, че близо половината, 48% от жените във възрастовата група от 40 до 49 години, имат показания за намалена костна плътност или остеопороза. Още по-неблагоприятна е тенденцията в следващата възрастова група от 50 до 59 години, където вече две трети от изследванията са засегнати. От изследваните 14 мъже при петима е установена намалена костна плътност. 36%. Лично аз съм шокиран от този процент, от това, че засяга и мъжете. И то в такъв немалък процент. Вместо хората в зряла възраст да се радват на живота и да работят пълноценно, те трябва да се борят с чупвания на крайници, ребра и прешлени, които променят коренно живота им, коментира управителят на Общинското лечебно заведение доктор Александра Манушева. Най-важна е профилактиката. Акцентирам на този момент. Защото ранното установяване означава навременно започване на терапията и продължаване на нормален начин на живот. Един от методите за профилактика на остеопорозата, това е изследването на костната плътност. Затова инициативата на ДКЦ Чайка Месец на костното здраве ще продължи. Варненката Русина Русева, самата тя в инвалидна количка, положи много усилия да осигури като дарение инвалидна количка за онкологичното отделение в болница Света Марина. Сама е намерила спонсор, който да купи помощното средство. Инвалидната количка вече е в онкоотделението и се ползва от нуждаещите се. Сега Русина е на финала на друга своя благотворителна кампания, за която съобщихме преди месеци – нейната изложба. 16 от творбите вече са продадени. Средствата са преведени по сметката на нуждаеща се онкоболна жена. Самата Русина се нуждае от спонсор, за да успее да изкара компютърен курс по дизайн. За това са и нужни 250 лева и тя се надява, че ще намери добри хора, които да й протегнат ръка. В момента търси спонсори за купуването на инвалидна количка за деца за един от центровете от семейен тип в селото Поли. Необходимата сума е само 180 лева. Благодарение на Русина, петима души с увреждания и техните придружители ще посетят София през септември. Тя е намерила спонсори. Община Варна е осигурила микробус. Благотворителен концерт ще събира дарения за създаване на достъпна за всички информационна платформа за заболяването аутизъм. Инициативата е на клуба от доброволци «Мисия Промяна». Според младите хора няма много институции и учреждения, които да помагат на родителите и децата с заболяването в нашата страна. Ние искаме да събереме ноу-хауто, което го има в чужбина и да го пренесем в България, като ще ангажираме група от доброволци с преводи и ще съберем една информационна платформа, която да помогне по някакъв начин на родителите да се справят с това, макар и сами. Концертът е с наслов «Не сте аут» и ще бъде в двора на археологическия музей. Началото е в 20 часа в петък, 4 септември. Цената на билета е 5 лева. На сцената ще се качат известни и не толкова известни изпълнители. Няма да има нищо негативно или тъжно в, нали, по време на самия концерт. То по-скоро целта е информация, а не нали, нещо друго в по-негативен спектър. Така че ще има хубава музика, ще има емоции, забавление. Хората, които искат да помогнат, може да си купят билети и на място. През последните години броят на децата, диагностицирани с аутизъм, расте. Никой не е застрахован срещу болестта. Тя е неврологично състояние, което изменя способностите на даден човек да комуникира или взаимодейства с други хора и заобикалящата среда под различни форми. Болестта не е непобедима и всяка помощ, която бъде получена, е ценна. През януари край село Долище са открити три сребърни наушника с позлата.
На тях по време на лов е попаднал бизнесменът Младен Станев. Той ги прибрал без да подозира стойността им. И така се седяха до началото на ловния сезон, когато си проверявахме вече новите подготовката за новия ловен сезон. И ги намерихме, ги занесах на Николай, му викам, виж, кой има тук, кой е това нещо. Младен Станев е показал находката на археолога професор Николай Овчаров. Оказва се, че това са накити за аристократи от 14 век. Носени са били от болярките, като се закрепили на плата, с който покривали главите си. Два от научниците са комплект. Около района на долината на река Батова са намерени доста такива находки. Те се намерят като единични предмети или като групи от накити, които са заровени на малка дълбочина и на необитаеми места. На практика се е търсило, нали, място, което няма да бъде посещавано от хора през годините, и така се случва, че действително намират била в ново време. А предполагам, че са намирани през годините в миналото, но така или иначе това не е станало достояние. Варненската колекция от накити започва да се формира от 1984 година. Тогава постъпват първите две съкровища от Долище, открити в Гърнета. Във Варненски археологически музей може да се види сравнително пълно представяне на средновековните накити от 14 век. Колекцията е най-голямата на Балканите и една от най-големите в света. Конкурсът за млади автори «Градът през моя поглед» се провежда за втори път през тази година. Той е насочен към автори от 16 до 23 годишна възраст от Варна и региона. Те трябва да изразят своето лично отношение по темата в две направления – литература и фотография. Първото издание през 2013 година е събрало около 50 участници. Този път решихме да сложим и втора категория фотография, защото вече много хора се занимават и с това, и визуално нещата изглеждат по темата по друг начин. В литературната категория, където жанрът е по избор, произведението трябва да е само едно и да бъде до три страници, а изпратените фотографии не трябва да са повече от две. Различен ще бъде и начинът на оценяване в двете направления. Текстовете ще бъдат четени от жури, съставено от трима души от обществото на младите писатели във Варна, а снимките ще събират харесвания в социална мрежа. За първите три места в двете категории са предвидени предметни награди. Срокът, в който трябва да бъдат изпратени произведенията на електронния адрес, е 15 ноември. Няколко дни по-късно ще бъдат определени победителите. След края на конкурса фотосите ще бъдат подредени в изложба в отдел изкуство на регионалната библиотека Пенчо Славейков, която е партньор на инициативата. Ще има и литературно четене. Най-добрите произведения ще попаднат в специален електронен сборник, който ще бъде достъпен за всички. Вдъхновение за младежта. Това е инициативата на Сдружение Споделено работно място, благодарение на която млади хора до 29 години могат да присъстват на 11 безплатни лекции. Темите са разнообразни. Как успешно да се реализираме в България, развитие на лидерството и обществото в България, как действията на обикновените хора могат да променят ситуацията около нас, българското образование, отживелица или необходимост, митове и истини за успеха и други. Желаещите могат да посетят лекции на 3, 11, 18 и 26 септември. Следващите ще са през октомври и ноември. Началният час на всички лекции е 19. Организаторите избират креативната методология пред рестриктивната, защото смятат, че тя е много по-действаща и мотивираща. Тая логика ние избрахме методология, където по средством практика Lunch and Learn, или по-точно казвам по-български, учим и съхраним. Един път в седмицата, примерно, дали ще е следобедна закуска, дали ще е обяд, на свободен принцип даваме възможност, фирмата спонсорира тези събития, а хората от екипа имат възможност вътре да споделят добри практики, процеси, движение на идеи. Идеята за вдъхновение за младеща е повлияна от световен формат, където водещите лектори говорят на всякакви теми, от наука до бизнес. Има два основни компонента, благодаря на които те са толкова успешни. Това е споделянето на лични истории, с което съответно самата аудитория е много по-ангажирана и много по-близко до самия лектор, както и новата гледна точка, т.е. новият поглед върху съответен проблем. Изведеното от матрици, изведеното от норми, от учебници, т.е. иновативният подход. Инициативата е подкрепена от дирекция младежки дейности и спорт към община Варна. Лекциите може да се чуят не само на живо, а и на видеозапис.
Недостиг на педагози до няколко години ще има и във Варна, заяви за Черноморе председателят на регионалния синдикат образование към КТ Подкрепа Галина Димитрова. До момента няма подобен проблем, тъй като градът като голям областен център все още привлича кадри от по-малките населени места. Димитрова изтъкна факта, че работещите в сферата на предучилищното образование са основно в предпенсионна възраст или вече са навършили годините за пенсиониране, но все още работят. Най-голям недостиг системата изпитва в областите математика, природни науки, чужди езици и информатика. Голяма част от добрите учители по тези предмети избират да работят зад граница, тъй като там са по-добре платени. Малка част от младежите, които завършват Шуменския университет, са избрали педагогика поради личната си убеденост и желание да станат учители. Мнозина от тях учат специалността само за да завършат висше образование и още по време на своята практика заявяват, че не мислят да работят като преподаватели, казва още синдикалният лидер. Тя е убедена, че за да се мотивират младите хора да работят като учители, трябва да има яснота за възможностите им за кариерно развитие. Една от най-значимите прояви в културния и църковния живот във Варна, седмицата на православната книга, се открива на 7 септември и ще продължи до 13. Основната тема тази година е мисията на църквата за спасението на човека. Освен представяне на нови книги, в програмата са включени богословска конференция на тема въцърковяването и катехизацията и семинар по въпросите на православната педагогика. И тази година седмицата на православната книга е свързана с 1150-та годишнина от покръстването на България. Православни страни. Интересното е, че тази година е втора поредна година, в която ние отбелязваме покръстването на България и отново така, основното лого на седмицата на православната книга е 1150 години християнска България. Аз мисля, че това звучи доста оптимистично от гледна точка на това, че ако ние говорим за 1150 години християнство в България, тук е въпроса да се замислим доколко е християнска България и ако не сме достатъчно християнска държава, какво се случи, че ни изгубихме християнството като основа на своята култура и на своето общество или изобщо дали трябва да възраждаме християнството. Мисля, че това са интересни въпроси от гледна точка на това, че виждаме как в света днес се подменя ценност. През 2015 се навършват и 175 години от рождението на варненския и преславски митрополит Симеон. Във връзка с това негово високо просвещенство варненският и великопреславски митрополит Йоан на откриването ще изнесе беседа, посветена на личността и делото на последния български възрожденец. В програмата са включени срещи и беседи, представяне на книги на известни православни духовници и богослови от България, Русия, Гърция, Сърбия, Черна гора, Кипър. В съпътстващата програма има филми, концерти, фотоизложба на тема «Поклоннически път. Рилският чудотворец». Домакин на седмицата на православната книга за втора поредна година е варненският и великопреславски митрополит Йоан, с чието благословение се провежда това важно за нашия град и за църквата духовно и културно събитие. Пред храма Свети Николай Чудотворец вече е подреден щанд с книги на православна тематика. Най-новите обитатели във Варненския зоопарк са две носати мечета. Те са родени на 13 юли. Майката ги пази в гнездото си няколко седмици преди да ги покаже. Мечетата са второ поколение в семейството на колатите. Колатите принадлежат към семейството на миещите мечки, което включва 18 вида от Северна и Южна Америка. Дължината на тялото им заедно с опашката достига до 100 см. Тежат приблизително 10 кг. Окраската на козината им варира от черно-кафяво до жълтеникаво. Хранят се с разнообразна растителна и животинска храна – плодове, листа, яйца, пилешко месо, насекоми и други. Най-любимото им занимание е да се катерят. От 9 до 13 септември Варна ще бъде център на анимацията. 11-то издание на Световния фестивал на анимационното кино ще представи на варненци и гости на града 90 филма от 33 държави в състезателната програма. Българският художник, карикатурист и режисьор Анри Кулев и неговият екип са организатори на инициативата. Всяка година досега се правят едни уркшопи за деца.
където малки деца отиват и създават самите те със собствените си ръце анимационен филм. Тази година организаторите вече ще ни предложат и за малко по-големите подобни дейности. Извън конкурсната програма има няколко акцента. Лекции ще изнесат световни имена в анимацията. По повод 100 години българско кино, 5 прожекции ще представят историята на българската анимационна школа. Някои от програмите са с реставрирани анимационни филми от зората на българската анимация, които не са показвани пред публика досега. Ще гостуват представители на 6 от най-престижните университета, в които се преподава анимация. Всяка година има изложба в пространство пред фестивален комплекс, нали, където се случва фестивала. Тази година изложбата ще бъде от белгийски автори. Ще има и карикатури, и комикси. Всички ще бъдат посветени на изобретателя на саксофона Адолф Сакс. Изложба и на български аниматори и визуални артисти ще има в галерия Графит. Като член на международното жури във Варна ще гостува Джоан Грантс, която има награда Оскар за най-добър анимационен филм. Всичко това се случи през изминалата седмица тук, във Варна, а обективът на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.